Да. Ма някъде се скри. Скри се някъде. Някъде се е скрил според мен в някаква дупка, защото го изгубихме от поглед. Беше идеален за яхния. Ема приличат на твоето конче. Мария? Да? Те чакат да ги подкараме на някъде. Готови са. Няма ни го кучето. Кучето ни го няма. Без куче. Ласото! Да, виж, това е готино. Дуерали ние го тума, те така да въртят. Виж какви са чистички.